6-та ден съм и получих един Magical Chest. Мисля да го отворя в следващия епизод, но за сега искам да ви питам нещо. Струва ли си да си купя балона? Имам малко пари, вижда се, но силен е май и се колебая дали да го купя или не. Аз този дек го взех от един тук в клана, беше 7 и го дооправих малко така, че да ми хареса на мене. И ако искате, сабскрайбнете, ако искате и лайкнете. Чакай да им кажем на хората какво че снимам. Да се знаят. Имаме много добър клан. Вижте само за клан честа. Ние сме ги направили почти на макс. Така. Айде да пуснем една моя битка. Коя? Това беше май 9 лева, ако не се лъжа. Или пък не. 7 лева. Искам да ви покажа тая битка. Тая битка. Нали това беше 9 лева? Да, тая битка. Беше много спорвана, но все пак победих. Ето. Пускаме го малко по-бързо да върви. Аз дори не знаех, че има легендарка. Мислех, че е поредния без легендарка. И сега започвам си. И той изважда принцес. Така. Видя го. И сега ще ми тръгне Слава Хаунд. Не, той си мета глупаво фаербола. И тогава пуска Уич. И от тази страна ми тръгва с Лава Хаунд другата, защото вижда, че няма смисъл да атакува от към тая, защото е на малко живот. Не, от тази страна било. Значи съм взел грешният клип. Нещо. Имах много добра контра за всичките му карти. Да, той нещо май не знае как се играе. Някой май му е дигал арените. И да ви кажа, отидете при Явката БГ, лекнете му клиповете, дайте му и направете му subscribe и дано да се зарадва, даже му кажете, че аз съм ви казал. Ето даже ще отида сега в YouTube, да го потърсим. Това беше на английски, сори. Какво правя? Какво престана на буквите, бе? Нещо май няма да го намеря. Не. Ето. Явката БГ Протове. Абонирайте се. И да ви кажа. Тия 4 клипа не му ги харесвайте. Защото това е взел снимките от някъде. Той Батълрама също е взел снимките. Я да видим това.
Да, това е. Все пак да му лекне. Той ми е един много добър приятел. И той беше показал... Чакай да видим кой клип беше за Private сервер на Clash Royale. Я да видим. Тук е... Не, тук е 6-та арена. На новата алфа версия. Да. Като гледам, той не си знае с нищо за светлината. И това беше от мен. Дано да ви е харесало и бай-бай!